Свастиката е широко разпространен символ, чиято употреба може да бъде проследена още от палеолита, а в контекста на българските земи тя се среща върху артефакти от неолита, халколита, бронзовата епоха и през всички останали епохи, чак до 19 век, когато е отречена нейната употреба. Етимологично думата свастика произхожда от санскрит, състои се от су, което в превод означава добре, добър, и асти, което е да бъде, т.е. свасти. Може да се тълкува като да бъде добро или благополучие. Наставката К означава душа. От това следва, че етимологично за думата свастика може да се предположи буквалният превод да бъде добро за душата или да се тълкува като символ, изразяващ благополучието на душата. Още от архаичната епоха са известни монети с изображение на свастика, отсечени от различни монетарници. Тяхното проследяване установява, че поставянето на свастиката върху първите месамбрийски монети вероятно не е повлияно само от монетите на съседна Аполония Понтика. Самата свастика се възприема като атрибут на бог Аполон, откъдето произлиза и името на съседната милетска колония. Аполон е сред основните почитани божества в периода на архаичната и класическата епоха. Доказателство за това е фактът, че всяка експедиция, свързана с колонизиране на нови територии от древногръцките полиси, се осъществява с покровителството на оракул, намиращ се именно в храм на Слънчевия бог. Месамбрия не прави изключение в култа към божеството, тъй като е известно, че на полуострова също е построен храм на Аполон. Според повечето изследователи, той се намира на мястото, където сега е старата митрополия Свети София. Бог Аполон не възниква под влиянието на Аполония. Той е засвидетелстван при всички полиси и колонии, независимо от техния произход. В традицията на дорийското общество, което пристига на полуострова в края на 6 и началото на 5 век преди Христос, свастиката е добре позната. Материално доказателство за това са монетите на Коринт, датирани около средата на 6 век, проспект Хранилище. Впоследствие тази иконография се среща и при коринтските колонии, например в Енея. Близкото й разположение би могло да обясни появата на сходни иконографски типове и при тракийските племена. Дероните започват своето монетосечене на прага между късната архаика и ранната класика, а сред символите, които поставят върху тях, са коринтският шлем тетраскеле, свастика, както и познатото колело с 4 спици или слънчев диск. Не може да се игнорира сходството между тези символи върху едрите сребърни монети на тракийско племе и основните парасемони на Месамбрия, отсечени върху нейните първи оболи.